Здравейте, приятели! Днес най-накрая дойде ред да приготвя една страхотна пилешка супа, като този път използвах само крилца. Сложих и различни зеленчуци и сега си приготвих варената застройка, с която ще завърша моята супа. Ето я супата вече в готов завършен вид. Ароматна и много вкусна от подправките и зеленчуците, които съм използвал. Сега на нас пожелавам добър апетит, а на вас приятен ден. Ако моите рецепти ви харесват, може да се абонирате за канала ми и като натиснете камбанката ще получавате известия за новите ми видеа.